Здравейте всички, аз съм ония с ябълката и днес с един мой приятел решихме да направим някакъв клип, защото нямаме какво да правим. Някакви пиромански мании. Ще направим пиратка, която не знаем дали ще се получи, с кибрид. За целта ще ви трябва кибрид, клечките от един кибрид. Това, вземите неща. Ножица, тиксо и цакалата от кибрита, които трябва да се обвият в тиксо. Покажи как става. Е това тук, отстрани. Цакалата ето така, отстрани, в което вътре се слагат клечките. Ето тук изрязвате отпреди барута и ето така той ще го покаже как става. Направо ще снимаме целият клип. Ето така слагате отвътре, пълните. И след това ще покажем как става. Ще изпробваме и да го гръмнем. Ако стане някакъв гаф, просто правим го за пръв път. И затова не знаем дали ще се получи, но би трябвало. И така, и сега, другото което е, сега това нещо ще го напълним, отгоре ще го запълним. Ето виждате, напълнили сме го вече с кибритените, нали, отпреди барута на кибрита и ще го запълним отгоре с това. Ще го запълним с тиксо отгоре, извинете за объркването. И сега ще го направим. И да, имахме малко проблем с тиксото. Не бяхме си го подготвили, сега той ще го направи. Ето виждате както ето така отгоре с тиксо. За да няма въздух, хубаво трябва да се притисни. Да се увие няколко пъти. Може да направим още някакъв такъв туториал. Само да му отрежа после. То стана като топка от тиксуя. Колко тиксу ще слагаш? Ще ва предупреждавам да си приготвите цяло роло тиксо. За да стане нещо. Иначе не се изискват много материали. Малко повече тиксо и кибритче. Ето го със зъби го отряза. И да, и сега ще пробваме да го гръмнем. И да. Излеем навънка да пробваме да го гръмнем. И да, това беше от нас. Дано ви е харесало. Приглъхнаха ми ушите. И да, чао и дано ви е харесал този епизод. До следващия път.